Така, караме по реда на предаването. Сега ще включим ексклюзивно от София журналистът и собственик на агенция БГНС Любчо Нешков по скандалната история с подпалването на българският културен център в Битолия. Моля, колеги. Така, господин Нешков, благодаря ви за жеста да коментирате една скандална история между Република Северна Македония и България и то по-точно конкретно за запалването на Българския културен център в Битоля. Вашия коментар за тази скандална история, нужно ли беше в и без това остро напрежение между двете страни? Първо, това не е отделен инцидент или история, както ви използвате в случая определението, а това е поредното посегателство срещу един от българските символи в Република Северна Македония. Само през последния месец-два там имаше поругаване на паметници, на българския национален флаг, транспаранти, стадиони с обидни, да не кажа цинични и вулгарни послания, и нито един от тези случаи, за които в момента ви говоря, не беше осъден не само от местните власти, дори от отделни политически лидери, да не говоря от политически елит. Конкретно за инцидента, това е следствие на поведението на управляващите в Скопие, които толерират и бих казал стимулират подобен тип поведение. В случая става въпрос за институционална омраза и ненавист към България. Да вземем конкретния случай с културния център Иван Михайлов в Битоля. Новината достига до българския външен министър по време на нейната среща с нейния македонски колега Бояр Османи. Тя на секундата решава да потегли към Битоля, да посети мястото на инцидента и да изрази подкрепата си. Какво е поведението на Бояр Османи в случая? Той остава в кабинета си, а по-късно отива на партийно парти да чества някаква годишнина. Е, какво е посланието на властите, на централната власт в случая с подпалването на културния център в Битоля? Ето, по този начин вие стимулирате. Нещо повече, след това не се осъжда. Говори се, че определени играчи искат да нарушат отношения. Ама кои са тези играчи? По този начин може да кажем, че и вашата телевизия участва в този инцидент и в това подпалване на културния център. Тоест нямате ясно разграничаване. Вчера новината, че има задържан, не е най-важната новина за местните власти, институции и медии, а че ще бъде защитаван безплатно от дозина адвокати, че той е извършил нещо грандиозно, патриотично в полза на Македония. Е, как искате в случая ние да имаме нормални взаимоотношения при подобен тип поведение? Там шефа на районното на полицията не отиде да осъди този акт на вандализъм. Какво знаете за въпросният човек, който е подпалил културния център, Ламбе Алабаковски? Извън тези публични неща, че е певец, че е известна фигура, че е живял в Штатите, знам и доста други неща, включително и че брат му е от полицията и че е свързан със службите за сигурност. Но всички останали неща, точно македонските власти трябва да ги оповестят и да ги разкрият. И тогава всеки един и в страната, не за нас, това е недостойно, унизително, срамно. Един акт, с който нито един нормален човек, не е необходимо да сте политик, академик, премиер, да се казвате Османи или Ковачевски или Пендаровски, за да го осъдите. Това е осъдително за всеки един обикновен, възпитан човек. Когато разкрият всички негови връзки, всичко, цялото негово минало и зависимости, тогава не вярвам и в Македония, дори сред онези изпълнени с омраза, да има частица, гордост и кураж да го подкрепят публично. Каква е изгодата на властите в Македония да има напрежение между Македония и България? Изгодата на политическия елит в Македония е да управлява тази страна в услуга на чужд геополитически проект. Защото по този начин вие нарушавате основния принцип за
по пътя, за който те твърдят, че са се запътили, че го заслужават и че ние ги изпъваме. Европейският път, евроинтеграцията. Основното правило в Европа, основната ценност в Европейския съюз е добросъседство, толерантност, приятелство, искреност, почтеност. Е, с подобно поведение според вас, властите в Скопие искрени ли се в, в това си желание и в, да извърват този път? Европа не го ли вижда това? Според мен в Европа много хора го виждат, но за да го разберат в подробности и да осъзнаят риска с вкарването на този чужд геополитически проект, а дълбоко антиевропейски, ние трябва да положим малко повече усилия и да го обясниме. В крайна сметка за това избираме българските политици да поемат отговорност и да защитават интересите на държавата. За вас уместно ли е, понеже има инициатива на евродепутата Джамбански, кандидат членството на Македония в Европа да се раздели с този на Албания? По отделен път да работят и двете държави за членство в Европейския съюз? Значи, личното ми мнение, а и това, което се е случвало през последните 30 години, че Македония трябва да бъде част от Европейския съюз. Към днешна дата смятам, че българската държава полага повече усилия, повече воля и повече кураж има дори да направи необходимото Република Северна Македония да тръгне по този път. Финал? Дали трябва да се разделят? Това е един въпрос, на който не бива да се отговаря еднозначно, с едно изречение и категорично. Трябва да се обсъдят всички възможни последствия от подобен акт и след това да се вземе решение. Доколко са уместни и правилни натиска, който се оказва от еврочиновници спрямо български политици за по-бързото приемане на Република Северна Македония в Европейския съюз? И как си обяснявате международния интерес към Македония? Първо, Македония не е централна тема в Европейския съюз и в Европейската комисия. А дали има натиск? Това е въпрос на лично поведение от страна на българските политици. Не вярвам и вие да допускате извън възпитаното отношение към вас да преминава някакви граници, дали от началници, дали от шефове, ако щете и от приятели, от познати. Има натиск там, където се има свободно пространство и някой го позволява подобен тип поведение. Става въпрос и за национално достоинство и за капацитет и интегритета на всеки един български политик. Добре, ще има ли въобще положително развръзка тази цялата история или ще продължаваме да сме свидетели на напрежение между България и Република Северна Македония? Приятелството и сближаването между Република България и Република Северна Македония е неизбежно. То няма алтернатива. То ще се случи. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Очевидно със сегашния политически елит в Македония това не може да се случи, а и както виждам и българския управленски екип в момента се отнася доста непрофесионално, доста неподготвено и липсва му да го наречем национален рефлекс при разрешаването на този въпрос. Към днешна дата, очевидно, това не са хората, които ще разрешат този въпрос. Трябва, възможно най-бързо, да разрешим всички спорове и твърдението да на българския премиер да изместим, да преместим ветото във времето е абсолютна безотговорност. Ние с Македония трябва да разрешиме въпросите, а не да си играем на вето в продължение на десетилетия. Това е абсолютно инфантилно и безотговорно поведение.